Здравейте, потребители на Xbox 7. Аз съм Fashion Dev, a.k.a. Peace Bitches, и това е WWE. Да. Играта, която най-много мразя и ненавиждам. И просто нямаше на какво да направя тъп геймплей и пиче тъп. И да, това е малата поредица, но просто трябва да намаля този изкапан звук. Намалям го и той не се променя. Защо ли не се променя? Ето виждате, че го намалям достатъчно. Значи трябва да натисна S. Но ще направя на нормал и така, за да има колорит, да се надъхвам. Макар че не съм някакъв метал. Сега да започнем с матча. Давам на Exhibition. Омага, това нещо. Да, готово. Добре, ще играя така. Да. Ще си избера. Изобщо не съм фен на кетча, ако си помислите, защото има някакви лапенца, дето умират да гледат този кетч и просто много ми е противен на мен кетча. Не си мислете, че го харесвам. Просто нямаше на какво да правя геймплей. Много ми се искаше да направя геймплей. И ще направя на... ще бъда с Горбаря ще бъде, защото с него съм свикнал да играя най-много. Също кой да играя? Обаче сега май играя... играя също някакъв там тапан. Омага, много мразя така като стане. Не трябваше да дам на това. Много тъпо. Затова мразя. Добре, значи на тайтъл матч. То трябваше да бъде. Ора от нещо си там. Да, това вече избираме грубарчето. Минахме ли го? Не сме. Ето. Аре бе, много тъпа игра и просто съжалявам, че я стегна. Но просто нямаше на какво да направя геймплей. Добре, това може да го скипнем. Да, той е. Айде да започнем. Забравя съм от кои копчета се играе. Това ще ме извините. Първите секунди от битката може и да не. Фали го е! Омага! Да. Значи, да. Сетих се. Значи от татусато и дато. Добре. Ще се надявам да не ме победи този лайнар. Той е никакъв за мен. Айфа не го направи някаква фатка, много тъпо нещо, просто нямаше как да измислят по-тъпа игра. Сега ще ма би това, но ясно. Ето. Защото и съдята е лайнар. Забравя съм откъде се играе. Трябва да си припомня. Добре, ще играя още един матч. Имам 3 опита. Турт ли къв е там, къвто и да е. Скип. Добре. Откъде са риташе ритник?
Айде направим някаква фатка, бе. Само това ли знае да прави този? Ето. 100 кг върху него. И с това, само два пъти да го удариш с това и е мъртъв, просто вече е за... Добре, вече мога да го туширам, Давай. Едно, две. Ужасно. Фатка, бум! Той умря. Бам! Върху това. Айде, може да го туширай го, много добре. То се повдига, бе. Повдигач. Само да се фани и той се фана за въжетата, да му се не умирай. Така вече няма как да се фани. We go! Заради тебе всичко става, защото казва, че we go. Добре, спира, казваше we go. Добре. Пак ти прецаканата игра. Преди може да се правят всякакви фатки, сега нищо не може. Само... Бам! Скаши го направо, го премазах. Опит за туш. Повдигане на две. Добре, ще свършим този матч и мисля да приключвам с клипа, защото не бива да става много дълъг. Няма нищо против да стане дълъг, обаче много дълго време ще има да се качва в YouTube. Добре, то ама би. И... Добре. Първият епизод стана Epic Fail. Затова... Чао!